Здравейте на всички! Казвам се Спас и днес ще ви споделя тактики и идеи от книгата на Тим Ферис «4-часова работна седмица». Подзаглавието на книгата е "Спрете да работите от 9 до 5, живейте където иде и станете новите богати". Ще разберете как да работите по-малко, но за сметка на това да сте по-ефективни и да докарвате повече доходи. Ще поговорим за аутсорсинг и различни гледни точки за това кой колко изкарва и как и къде живее. Сигурен съм, че ще бъде полезно на всички и ще можете да откраднете някоя идейка. Та възможно ли е да избягаме от омагьосаната въртележка работа с пане работа, да живеем в Бали и все пак да изкарваме повече пари от един адвокат в Ню Йорк, като работим по 4 часа на седмица? Звучи нереално, даже малко като измама или агитация, но е истина. Напоследък все повече хора се учат да живеят така. Та възможно ли е това? Абсолютно. Всеки ли може да го направи? Абсолютно не. Давам пример. Сутринта сте облекли официалното си облекло и отивате на бизнес среща, само че преди да излезете разливате кафето върху себе си. Вече закъснявате и ходейки към автомобила си виждате, че гумата е спукана. Можете ли да поемете отговорност за станалото и да останете щастливи? Абсолютно. Повечето хора ще останат ли щастливи? Абсолютно не. След като изяснихме защо повечето хора не вярват в нещо толкова възможно, нека минем към същинската част. Ето ме и мен. Аз взимам 30 000 лева на година. Ето го моят приятел Васко. Той е адвокат и взима 150 000 лева на година. Кой е по-богат? И вие веднага казвате Васко. Той взима 5 пъти повече пари от теб. Но вярно ли е това? Ами ако ви кажа, че аз работя по 10 часа на седмица, а Васко работи по 80 часа на седмица, какво излиза? Казва се, че аз правя по 58 лева на час, а той прави по 36 лева на час. Става интересно, нали? Идва и другия факт. Васко работи в Ню Йорк, например. Той не може да работи където и да е другаде, защото няма да взима толкова добри пари. А аз управлявам това, което правя от вкъщи. Дали се занимавам с онлайн продажби, имам сайт с висок трафик или съм програмист, например. И така съм построил работата си, че мога да работя откъдето поискам и когато поискам. А има и нещо друго. Докато Васко ще даде 200 лева, за да заведе приятелката си на хубав ресторант в Ню Йорк, а понеже аз мога да живея където си поискам, мога да си избера да живея в Тайланд. Там услугите са доста по-евтини и едно излизане с приятелката ми ще струва около 20 лева. Кой сега е по-богат? Ще дам и друг пример, за да упростя нещата. Ако ви кажа елате да работите за мен в град Хлебче, ще ви давам 20 милиона лева заплата. Звучи супер, нали? Само че в град Хлебче един хляб струва 1 милион. Дали наистина ще бъдете милионери? Идеята е да намерите начин да работите оптимално малко време. Например, ще създадете услуга или продукт, от който да печелите във валута като евро, паунд или долари, а ще харчите в лева, песос или бац в страни като България, Тайланд и Индия, където животът не е толкова скъп поради разликата във валутата. Знам, че не звучи лесно, но реално има толкова много възможности, стига да се интересувате. И понеже ценя времето, което отделяте в този клип, ще ви дам малка подсказка. Всеки си има силна тема. Да кажем, че разбирате много от каране на ски или ски продукти. Можете да си направите канал в YouTube, например, където да правите полезни и увлекателни клипове. Това ще е приятно за вас и след време, естествено ако влагате сърце, ще можете да печелите от рекламите, които се показват на клиповете, от спонсори, или ако каналът ви се разрасне, можете да създадете малък продукт, който да продавате. Това е само един от десетките варианти, които вече са възможни благодарение на интернет. До тук за парите. Сега ще си поговорим за времето. Всички знаем тези видове работи, където хората седят по 8 часа на работното си място и цъкат на телефоните. А работата, която вършат, може да се свърши за един малко по-динамичен час. Да разделяме на две графи начините за по-голяма ефективност. Единият е елиминация, а другият е аутсорсинг. Давам конкретен пример как аз лично мога да намаля времето си от 10 часа за сглавяне на един клип на 2 часа и да печеля повече. Така, на мен ми отнема 3 часа да структурирам идеите от книгата, която чета, и около 7 часа да анимирам видеото. Чисто хипотетично, ако аз платя на някой с приятен глас да прочете записките ми и да платя на един индиец, който да анимира клипа ми, ще спестя около 8 часа работа. А ако един ден клиповете ми станат популярни и започнат да бъдат платени, ще печеля много повече от малкото пари дадени на индиеца и на човека с гласа.
Това се нарича аутсорсинг. Да намериш някой, който за малко пари да свърши твоята работа и да ти спести време. Аз лично не го правя, защото се наслаждавам на целия процес от сглабването, но все пак смятам, че е добър пример. Елиминацията от друга страна е доста по-лесна. Правилото 80-20 е универсално за повечето ситуации и аз лично смятам да направя клип за него. Преди няколко седмици, когато започнах да правя клипове, започнах да ги качвам в всевъзможни платформи VBOX, YouTube, Vimeo и така нататък. Само че осъзнах, че 80% от трафика идва от 20% от сайтовете. В случая 80% от гледанията ми идваха в YouTube. Затова елиминирах губенето на време и качването в няколко платформи и сега качвам само в YouTube. В заключение бих казал, че това е една прекрасна книга с доста примери как да избягаме от обичайния процес на работа, да преустроим живота си и да сме щастливи от това. Но не бъдете наивни. Както вече казах, дали е възможно? Абсолютно. Всеки ли може да го направи? Абсолютно не. И все пак, опитайте. Надявам се да сте откраднали някоя идея или по някакъв начин да ви е просветнало. Ако ви е било интересно, подкрепете ме с един лайк или се абонирайте и гледайте по-често такива видеа. Можете да харесате също и страницата ми във Facebook, казва се Храна за ума. Може да намерите линк в описанието. Там качвам всеки ден поучителни и образователни материали. Очаквайте скоро и следващия ми клип. Ще бъде интересно.